ти си стоиш на новия. Не. Ще тегли пак 15. А, да, бе. Райто. My turn. Пупич, уматърно. Аре, бе, Solomon the Move, Solomon the Wishes. Чакай секунда. Чакам, бе, не бързам. Имам 3K 550. О, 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 нормал съмън. Какво ще е нормал съмън, бе? Тая карта ще се активира и ефекта им. Който е кино... Както е, че в края на хода ми тая карта ми се връща в ръката и всички ти фейсъп чудовища умират. Нали, всички на полето без тая карта. Де-факто, ще трябва да кажеш бай-бай на Wurmlings. На Wurmlings? Ей, типа направо за кого? Чай сега секунда. Какво има? Не, нещо интересно. Ендфейс. А това да умира Wurmlings. Бум, шакалака. Damn, dude. Чакай, че много се натрупаха. Пичко матрино. Не всъщност колко имам 7, да. So many choices. This one. No. Call of the Haunted, okay. Имаш 8 карти, бе. Добре, Two Grave. Set. Чакай, бе, не мога да махаш така карта от полето си, бе, човек. Какво означава това? Не мога да махам така карта от полето ми. Не можеш? Мога. Особено тая карта мога. The fuck? А, верно, ако не искаш да плащам. I forgot. Сумима се, го займас. Я ми не ям хуйню. Добре, чай са. Добре, рандом дайс. Флипвам това. И губиш там 1000. Връщаш 500. Обаче... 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 А, за сега нищо. Ми харесва тара. Мадафак, го займас. Хвата, как мога да имаш Toon Test Day, да не ти дойде Toon World, бе? А, аз ти казвам, последните си 3 карти са Toon World. Много троско. You're going to fall, Merrick. А, я направо, отмите фи. Що? Защото се издразних. Стива, исках да бил с Wave Motion Cannon, бе. Аре, много да отбрите. Rematch? Да, с другото сте, това ме дразни много. Окей, аз ще игра също. Е, ти друго нямаш! Имам. Имам едно педал, дек 2 и нещо си там. Добре, с това ще игра. Паролата ще трябва... Същата, бе, същата. Да, ще трябва да бъде... Стой секунда, стой секунда. What the fuck? Сериозно. Вау.
Тук ли си още? И майка ми се обади, защото... Да ме пита какво става тук, и аз да ѝ кажа, че тъпта ми котка се беше правила на такова бе, на терорист. На нинджа. Терористче! Като ти казвам, че си зле на Rock Paper Scissors. Ело ми в Kaiba Corp Masters. Знаете, че си много зле. Ело ми в Kaiba Corp Masters. О, боже мой! Аз ще играя на някакво рапорт. Е, това е. Си правя сам коментари. Две точки П. Ху! А виме Доги, какво ще направи? Сло ново тесте. Как пак ще го убия? Но! Стих се с което сте. Any mystery to the graveyard is instantly banished. Това означава, че абсолютно всяко чудовище, което ти е в гробището, автоматично е банишнато. Така, сега. Ще трябва да активирам това. И това. И примерно нещо такова. Reset антивирус активира се, да. К. And face. Озборин, доги ми енджу, какво ли направи сега? Озборин, джуду. Добре, така... Какво ли направи, озборине? Така, добре. Добре. Добре, господине. Ефект. Губиш 1000 точки. Ще бива ху. Така. Добре. Ефект. Ове господине, първо ще се... Първо ще загубят до точки. Загубят до точки, господине. После ще ти активирам... Не, нищо не мога активирам. Обаче... Мога да направя ето така. Бум. Айде, дефенс. Okay. That changes nothing. Променя го, защото не мога да ти е в атака. То, така и той така. Без това, не... Да, той без това Messenger of Peace. Обаче, да видиш сега тук какво става. Не мога да видиш какво става още. Ще видиш някой ден. Аз само си го обърна в атака, нали знаеш? Не. Прочти ефекта на картата ми. Тя е continuous. Всъщност ти нали знаеш, че затова това чудовище има ефект постоянно. Има ефект постоянно ли? Are you sure about that? Да, всеки ход мога да... Окей. Не, не, всъщност не, не го ти говоря. I'm speaking bullshit. Така. Она карта не ми харесва да ти активира грам даже. Нали? Мене ме кефи. Окей, бе в защита, нали? Така. Окей. Може да баниш ли, бе? Ефекта и... Не бе, не бе, ефекта на Кайл се само като го съмъднеш. Мода... Добре, ами иначе аз активирам Skill Drain, плащам 1000. Сега... Нямам ефект, в смисъл... Hmm? Не мога да ги... В смисъл, че тия чудовища ефекта има като са банишници. Де факто ти не мога да контролираш ефекта.
те пак ще се връщат, след като го убиеш. Не, но. Пак да си имам скил да им активирам. So you're still kind of fucked. За сега. And you lost. А, още 100 точки трябва да си махнеш от Messenger. Чакай, бе, знам. BTV. Знам. Или може да не си ги махам. Слежи се. Може ли да направя така? Можеш, разбира се. Мога? You can! Защото знам следващата ми карта каква ще е. Затова. Mm. Do you know what your next card is? Mm-hmm. Чак, секунда. Знаеш ли аз какво ще направя? Ще загубиш? Не. Чакай тега. Какво? Black Hole? Да. Чакай ти ме баниш. Знаеш ако нямаш контра на Black Hole. Като гледам, също не си активираш. Баниш бе! Бе ба! Чакай бе! Ефект. Трябва да пише така в чата. Бум. I believe you know what this is. Не. It's a very, very nice card. Не, е добър педал. Spell Striker. Не, бате. Си преба картата, ама не. Нямам изимаш никакви точки. You take no battle damage from attacks involving this card. De facto, I don't lose shit. Ми... Аз също? Да, но... Ефект. Да, да. Е, Skill Drain не дрейва ли ефекта на това? Не, защото тия се баниш. Skill Drain е за Face Up. Окей. While those monsters are face up on the field. Окей, okay, I'm kind of fucked. Yep. Very, very. Трябваше си маха Messenger of Peace. The very fucked kind. Fucked up kind. Ти нали имаш ти... Кво? Нали имаш още Messenger и кво? Кота боли у ю! Я, ама докато ми дойде, ти ще... ще ме свалил на 1000. Да, аз гай къде го пиша, вата, в чата. Shit happens, bro. Не ме направо 1400 да си беше за... Да, да. Да е по-реалистично. Окей. Okay. Надо да извадиме калкулатор. С калкулатор, ивата, почваме тук. Ще направя калкулатор кам, ще си сложа някакъв вебкам, бата е калкулатор. Мани, мани. Окей, ти си. Окей. Ееее, вала, бе. Бут съм. Това пак не те спаси, я нали знаеш? Знам. Ама все пак... Излизам, тогава ти позволява да си даш по 100 точки на ход. Споко. Аз съм спокоен. Аз чакам една карта да ми дойде са. За да мога да махна и та левел лимит помията. Аха. Поне кое е каунтърспел карта ли по? You bad boy. Bad at a bone to do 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 bad. Ще му ебам майката. Добре, аре поне ми дойде едно чудовище. Мадъв! Па! Нищо не те взе, нали? Още един месенджер в пис. Тролололололо. Сам всичкото отгоре.